Остана Мариан Младенов. Мариан. Не знам, А или Я. Маринов. Мариан. Маринов. Правим, аз още от самото начало се колебаех за това. Кой ще разкаже за това? И аз вече не се казвам, значи се занимава с постоянно упорито организиране на работно действие на конференции. Програмист, работи в SiteGround. Малко повече да кажа за него, но ми харесва това, което прави. Ти си най-голям специалист по опън нещата, като гледам на това. Не го номинирам заради вашия активизъм в Offroad. Там много хора са активисти. По-скоро бих номинирал спасява за хората, там много нужда при наводнение. Те останаха, Юруков го минахме малко или повече, Рени Хлопчева и Райфайзен. Към Райфайзен започнахме с Райфайзен някакви разсъждения, но се каза, че има отношение коментар. Защото, нали, ти какво каза, че има... Корист има, смисъл. Корист. Вършат бизнес хората, смисъл. Добре, да, има и други, които всички също може да кажат. А ние защо трябва да номинираме само безкорисни неща? Нищо по... Не, така това. Моята логика беше, че значи много рекламодатели, които през годините са спирали се какво се продължават, те са от самото начало и продължават. Тя няма начин да спрати. Искам само да поясня, че аргумент Защо да няма начин? Аргумент за користта беше свързан с... Защото беше изказал мнението, че те едва ли не в някакъв момент са правили нещата заради сините очи на бизнеса като такъв. И смисъл просто как, че не си представя рекламодател да си харчи парите заради принцип само. Иначе всеки има корист нещо. Нали? Са едни от първите, които са продължили до ден днешен. Да, факт е, че банките сега ще са рекламата. Много е хубаво. И предните години мисля, че пак Венци е номинирал някога. Може би точно тях или рекламодателите. Или Джако също. Аз мисля, че... Аз искам да направим една сесия по отпадане. Не ги било страх да инвестират в нова медия и да минем на следващото. Не, аз мисля по-просто за всеки един гласуваме и гледаме колко гласа ще събере и... Ясно, ме трябва по-отделно, защото така ще правиш колко път си гласува. Ма не, гласувай повече пъти. Окей, добре. Тогава рискуваме да са... Не, ще отпаднат. Добре. Сега на първо четене. На първо четене минаваме. На всеки казвам името, гласувате, всеки гласува колкото иска пъти. Въпросът е, че те, които не съберат гласове, ще отпаднат. Някакви нали отпаднаха при преговарянето. Колко? Ще видим според гласовете, ще стъпнем в линията. 5 трябваше да останат. 5-6 ще Примерно останат. 5-6 да останат, сега изкараме след това 30. Като преговаряхме, някакви отпаднаха, нали така? Зачернали си там супер хостинг и няма, защото нали примерно имало точно. Помолихме заради предишни номинации, предишни награди. Не го задраска и все още, нали? Просто си го защитахме или не. Добре, Пламен. Ами за Пламен. Гласуваме. Пламен? Гласуваме Пламен. Русе. Аз не съм бил. Един, двама, И аз съм бил в... 5, 6, 7, 8. Ние 9 Това сме. не мога да Гласувам, да. Вижте ме Ние сме 9 общо. 8, да. Любо. Нали ще му кажа? Той ще се види. Не. Краси Янев. Аз ще подкрепя това Сашо. Ще узнаеш, че Да, аз го харесвам Краси. Абе, тук знаеш кой спуснахме, бе? Най. Рени Пачева. Чаков последна. Джако. Ние ще гласуваме. Аз съм си го... Да. Той някакси така беше казан. В смисъл, че очевидно спечелил. Дори не е го Ще им пинат сега нещо. Сега гласувате трябва да проверя дали ще да Той е цялостен предиз академията. Чакай, вземе тък. Какво? Светослава Кьосев. Това не решихме, че остава до година. Добре. Еленко. 5. 6. 6. 5. 1, 2, 3, 4, 5. А ти не го служи ли ме, извиняй? Заро ти броиш ли? Аз съм в тая ръка поставя. Да, до сега не си гласувал. Гласувал съм. Добре. Асен Генов. Асен Генов. 5.
Ясно има конфликт на интерес. Да, разбираме. Аз ги номинирах, но чудо да не гласувам. Добре. Черта. Христо. Аз го номинирах. Давам моят глас, тъй като той върши страхотна работа за българската история. От най-новият ти характер. По-добър от този, който вършат Серебрин в Марталов. университета. Аз. Добре, така. Достатъчно ли сме? Че не говорих втори път за него и за това. Четири? Да. Говорих. Говорихме, ама ти го изпусна. Не, само споменахте лекичко. Русана мисля, че не знае кой е. Серебрин Граво. Граво, Гепиме и разни други известни. Трибек. Аз съм чула с много момче от града. Моето мнение е един от малкото истински. Този е си преди. Това е собственик. Като се захване пак. Аз гласувам за мен е град на много Много диверсифицирано. И граво, и това За мен е град. Влиза, зима и излиза. Мен това е което ме кефи. Влиза, зима и излиза. Точно така каза Владо, че той е истински български предприемач. Един от малкото истински българи. Без претенция, просто. Да. Атанас Чубанов. Кой? Чубанов. Трима. Вече е така. Снежин Нанев. Искам да видя коста. 5. И Нид Лап и Бете Хаус. По един глас или? По един за двамата, за двете. Мариан Маринов. Трима. Между другото, като каза, ама не. Добре. За Бояна аз пък да, защото аз го номинирам. Така че... Аз сетих, че може и Болф като да включим в на това е... Кое? Болф, помня го пет. Аха. Но той отдавна е много активен. Той е активен, ама той се... Поне казахте, че може да има корист, той се наточи в правенето на пари, което не е. Що е, да. Някой ден за цялостен принос трябва поне да го упомене. Тъй коя? Гласовете колко казвате? Кажете. Един. Рени Попчева. Аз я предложих, аз я гласувам за нея. Райфлетен Очевидно ще си гласувам за Райфлетен. и Джако. Аз не съм гласувал. Бих гласувал също и за него, няма да вече. Беше до 3. Добре. От тебе го слушаш без трябва. Добре. За него за цялото творчество може да... Да, И и това е цялото прочето. Тоест също е... Значи, тогава не ме Така. Жичи имам 3 гласа. Сега е нов лист. Да, само че почивка. Почивка. 5 минути или Само да без почивка. кажа, Да. имаме 9, 8 и 1, 2, 4 по 5 гласа, така че шестимата, които остават, вече са ясни. Нека да ги напишеме на... Ами от тия шестима, Да, те ще поемат, да. Тоест 30 по 3 гласа да ги включваме в... Няма смисъл. Или поне един. То няма смисъл, може би, да. Добре, все пак Джако са сигурни, така ли? Не,